Нашите най-големи герои в бойните изкуства, без съмнение, са най-силните четирима мъже на България. И ще почне подред с Красимир Младенов Самарджиев, който е световен европейски шампион по бойно самбо. Когато представлява България в ММА, има рекорд от 12 победи на загуба само, която беше силно оспорвана. Предстои му те първо да се върне на ринга или в клетката и да ни представлява. Краси! Един ММА-ец, един боксер, така ще ги редуваме. Следващия, наш брат българин, който е представлявал България многократно, печелиш медали от цял свят, европейски правителства, световни състезания, както и 2012 година той спечели медал за България. Един от малкото, които спечелиха медал в Лондон на Олимпийските игри. Терло Пулев. Един много силен български шампион, който с него започнахме всичко преди 10 години. Като се събрахме след 2008 година след неговото постижение в Москва, когато в Сент-Питерсбург, когато той победи и тогава му победи Мефео Емеляненко, световният шампион по бойно самбо Благо Иванов. В момента той е постигнал невероятен рекорд в ММА, трикратен шампион в WSOF и в момента е впечатляващ в веригата UFC, която е най-силната света. Благо. Сега няколко думи за главния герой, за който ние сме се събрали също тук, който ще подкрепим само след 6 дена в Калифорния. Човек, който е познат на всички български граждани, спортисти, представлява България с цял свят. Многократен шампион, медалист на много първенства, европейско първенство, включително като аматьор, Кобра Пулев. В момента той е номер едно в света в тежка категория, претендент номер едно, IBF, главно претендент, който му предстои матч с Антони Джошуа. Но не преди той да победи следващата събота, който не може да позволи да пътува до Калифорния, Коста Меса, да идете на среща по ESPN. 7 часа е неговата среща. Брат му ще ми представлява по ESPN+, някъде около 4 часа след обяд. И така, без повече да задържам, искам да дам думата на вас, въпроси, отговори, чакаме ви.